Мичета, гответе се, защото тази вечер ще ви е горещо. Дами и господа, Voice of Boys. I'm bringing sexy back, yeah. Those motherfuckers don't know how to act, yeah. I think you're special, what's behind your back, yeah. So turn around and I'll keep up this slack, yeah. Come on, take him to the bridge. Dirty babe, you see the shackles, baby, I'm your slave. I'll let you with me if I misbehave. It's just that no one makes me feel this way. Take it to the bridge. No dirty babe, you see the shackles, baby, I'm your slave. I'll let you whip me if I misbehave. It's just that no one makes me feel this way. Take it to the chorus. Solitary brother, is there still a part of you who wants to live? Solitary sister, Papa was a rolling stone. Wherever he laid his hat was his home. And when he died, all he left us was alone. But my mama, she said, Papa was a rolling stone. Това пък е най-популярната момчешка група в България, Voice of Boys. Да чуем какво мислят за тяхното изпълнение нашите съдии. Нека да чуем какво мислят съдиите. Момчета, както многократно съм казвал, всеки път ме радвате все повече и повече. Когато един човек на сцената обича себе си и обича другите, това се предава и на публиката. Много добре. Имаше малки интонационни грешчици, но мисля, че това не е проблем. Не е проблем изобщо. На нас с Поли и на момичетата в залата ни стана много горещо. Миналия път имах коментар с вашия стайлинг. Този път вие изглеждате брилянтно. Звучите така и аз наистина усетих от вашето изпълнение, че вие имате обща цел. И тя е музиката. Усетих също, че и сте родени за нея. Благодаря ви. Мерси. Мерси много. Аз казах, че съм ви фен, но днеска бях разочарован от вашето пеене. Но искам да поздравя Поли за супер стайлинга, супер вижън, абсолютно много хубаво. Но се надявам следващия път да дигнете малко летвата с пеенето все пак. Момчета! Викайте, момичета! Voice of Boys, страхотно шоу направихте. Много съм впечатлена и съм много доволна. Браво на целия екип на X-Factor. Наистина страхотно шоу. Много сте готини. Be yourself, както каза Жан-Мишел Жар. Ако сте фенове на момчетата от Voice of Boys, подкрепете ги с вашия глас още сега. Гласувайте за тях, като изпратите СМС на кратък номер 17413 за трите мобилни оператора. Не забравяйте, че вашия вод определя дали те ще продължат в X-Factor. Стискаме ви палци, успех!
Следващото